Иван решава да изтегли 15 000 лева кредит, за да направи ремонт на кухнята, мечтата на жена му. Всичко върви по план. В продължение на 3 години той има стабилна работа, добри доходи и плаща вноските си на време. Когато един ден получава неприятна новина, оказва се, че неговата фирма съкращава персонал и за съжаление той е един от хората, които трябва да напусне. Следва доста нестабилен период за Иван и семейството му, тъй като те са останали без сигурните му доходи. Дълго време той не успява да си намери работа, съответно няма как да погасява вноските по кредита. Няколко месеца по-късно разбира, че той е бил продаден на колекторска фирма. Първоначално Иван много се притеснява от това, тъй като е чувал изключително неприятни истории, свързани с колекторски фирми. Но въпреки това решава все пак да вдигне телефона и да разговаря с тях. Оказва се, че от кредита му са останали 7000 лева. И това, което Елос предлага, е да направят равни месечни вноски, които са поносими за Иван и семейството му, поне докато той се стъпи на краката. След 2 месеца Иван вече е намерил работа и отново повишава семейните доходи, спокойствието му е върнато. А след половин година се случва нещо неочаквано. Той разбира, че получава земи от роднини. Взима решение да продаде земите и с парите да погаси остатъка от кредита, вместо просто да ги изхарчи. След тази ситуация Иван вече знае, че в колекторските фирми работят нормални хора точно като него, които могат да влязат в положение и да проявят разбиране, да предложат най-доброто решение за проблема.